Всяка година милиони хора пътуват до Тайланд заради тропическите пейзажи, древната култура и екзотичната кухня. Все повече хора избират и медицинския туризъм. Гърдите ми са плоски. Искам да се чувствам добре в тялото си. Се отлагам сватбата си заради комплекси. Най-накрая ще се сбогувам с всичко, което ме прави неуверена. Божичко! Направено в рая.